Приятелчета, днес ни е почивен ден, но виждате каква почивка е при нас. Виждате, хора идват от доста далече, рано сутринта, хората си чакат. Тук едно BMW за фабричен ксенон, тук един Hyundai чакам. Това Lexus вече е готово да се погледна, наистина много сериозно. Виждате каква опашка е. Просто един път. Това Hyundai е с дневни габарити, всичко абсолютно е LED по него. С дневни светлини много хубави. И така си продължаваме, идват и още хора и през целия ден сме така. Няма събота, няма неделя, винаги сме на линия. Благодаря ви, хубав и спокоен ден от нас.